шлем, ранкингът за мен не е от такова значение. Наистина е приятно да си сред първите 50, 20 и така нататък, но за мен е наистина най-голямата мечта да спечеля голям шлем. Докъде стигна мечтата за академия твоя? Ами всичко се развива много добре, всъщност работи много добре на този етап. Като имам така повече информация, ще споделя с вас. Има ли деца, които идват и казват, Свети, искаме ти да ни тренираш? Да, има такива деца и то доста, също както и техните родители, доста често ми задават този въпрос. Наистина, това е мечта на мен, на цялото ми семейство, да имаме такава академия, където ще популяризираме този прекрасен спорт и нашата също голяма цел е и да създаваме добри състезатели. Цвети, как ще коментираш успеха на Григор тази сутрин на четвърта? Уникален успех за него, пък и въобще за цяла България. До момента не сме имали мъжки представител, който е играл четвъртфинал на голям шлем. Неговото участие не е приключило още, така че се надяваме, че ще продължава да пише историята. Уникално.